Танцевальный гости, иначе я вам готов. Но все, мы не спешили. Така, ще моля за малко внимание тук. Ангелот и Силов ще моля да изчакат. Тук имаме една благотворителна пауза, уважаеми дами и господа. Събираме пари, ще моля само бащата. Да, което е тук на сцената, преда вълчета, изчакайте само тук да ни кажа каква е каузата и какво трябва да направим, за да помогне. Да, като би следовал, съм много кратък, ходих и шима в бокса, в станището и една ще съпътства през Халито Шарказане. Да, Бориса се казва, на страничка Шарда живота Бориса, може да открите информация за всичко, което правим, тази поти представям тук. На който бъде Бориса? Бориса на 2 години. Преди официалната церемония, че ще кара благотворително момчета, благодаря ви и на вас. Добро представяне преди всичко в Ралито, за мъри и накаране. Желая ви успех. Ето тук е година. Oh.
Ани Ставов ще връчи наградите в този клас. Директор на Радио България. Още аплодисменти за подиума в този клас. Игнат Исаев, Милен Илиев. Павел Лефтеров, 13-кратен шампион, само на 19 години. На второ място, Тихомир Стратиев, Здравко Попов, Марина Моторспорт, Peugeot 208. Шампиони в класа Бегерали, Игнат Исаев, Милен Илиев. Господин Александър Ковачев ще връди наградите в клас RC3.